Здравейте хора, днес ще играем в сервера на Майнкрафт. Изтеглих си един подобен сервер. Ето има някакви джъмпове там прочетох. И тук трябва да правим някакви работи. Трябва да направим джъмпове там. Джъмпове, препятствия, такива работи. Без препятствия. Джъмпове има и също е подобно като паркур. Подобно е като паркур, да ви кажа, левел 1. Добре, готин. Мапа си е готин, ама си е труден. Мапа е готин, ама е труден. Какво направя? Това си труден. Първи труден малко. И да трябва. Там пише, че ако отидете накрая има джъмпове. И да направим. Добре. И когато ще станеш на тенти ли? Да, тенти. Не при мене. Хора, не при мене тентите. Окей. Умрях. И сега левел 1 минут. Сега левел 2. Левел 2. Няма се не го мина. Трябва накрая ще има паркур, там някакви леки блок. Там нещо имаше прочетох закладите, прочетох всичко. Като чупиш, има две леките. Едното леки ще даде Diamond работи, а пък другото леки ще даде гадни работи. Едното имаш само две лъките. И едното лъки ще даде хубави работи, Diamond броня и Diamond меч, манчанати. И в другото лъки ще падне едно огромно зомби. Не едно, 5-6 там трябва да ги убиеш. Аре, аз колко път ще минам. Ще направя на креатив. Те да се прелета. Да си направя запис. Не, сега вече няма да ходим до тук. Тъй. Аре. Да ми стата е невъзможно да се мини. Аре. Се трябва да мисля, че това няма да мина. Де. Не. Обърках. Сега той никога няма да го минем. Айде. И да само накрая го минахме. Най-накрая. Като спотнем. Сега минахме го най-накрая. Това вече ще си лети надолу към земята. Сега левел 3. Да. Къде му става? Този левел е труден. Сега ще започна от 4-тия левел. Този е по-лесен. What the fuck?
Да, за Лео четвърти не е никак лесен. Лесен си намерил. Но първи път. Но тогава този път знам. Поне знам този път какво да направя на Лео трети. Ама дали ще умра. Да, ще умра. Ето факт да ми го нещо. Добре. Трябваше да се направя друг запис. Трябва да се направя друг запис. Не трябва да направя това тук. Ей, хора, за 1000 път виждам ти блокче да пада. Лео четвърти. Лео четвърти. Падни. И одем да стана това. Мисля, ръката ми се е пъгнала. Ето. Тей. Fuck you! Запиши ме този път. Той трябва да бъде. Не. Той да ми поздрава, той тук наистина е. Нямам начин как да се мини, да. Той наистина нямам начин как да се мини. Чакайте. Да видим е това къде е. Не трябва да. Нека падне. Нека трябва да стане тей. И е така и няма падане. Отвъртите, това е такова. И трябва да изчакаме да се такова и такова. Оп. Аз няма да умра. Да. Нямах сега това не се отвори. Ма да знаете, искам да кажа, че прочетох, че има доста работи да се минават. И това не е края. И това не е края на това мега мапа. Давам господа, мисля още 2 минути да поиграя. Защото сега е много тъмно. Ама не на Майнкрафта. Наистина говоря. При мен е много тъмно. При мен е сега 4 часа вечерта. Зато трябва да се лягам. Утре не мога да стана. Имам да хода при приятели. Нямам да хода при приятели, а ще ходя на плен и не мога да се наспа. И чао, това беше всичко от мене. Другия клип ще бъде малко по-дълъг, затова чао.